ни е този качамак. Бон апетит! Тук сме нарязали рижики, колкото имате. Това е около 400 грама. Сега ще ги запържиме в малко зехтин и маслоце. Но първо леко да излезе водата от тях и тогава ще добавим мазнинката. Гъбките ги запържваме в малко маслоце и малко зехтинче отгоре. Слагаме малко червено перче при гъбките, за да запържи с маслоцето. И гъбките са ни готови. И сега в 1 литър подсолена вода и 1 литър домашен патешки бульон добавяме 500 грама качамак. Трябва да бъркаме постоянно, за да не става на бучки. Царевичен гриф иска да кажа. Слагаме 500 грама царевичен гриф. Добре. Качамака ни е готов. Не сме му слагали масло, защото в патешкия бульон той е доста мазничък и има голям процент мазнина. Така че няма да е нужно масло да добавим. Масло сме добавили към гъбките. Сега ще сложим и гъбки отгоре. И сирене слагаме. И това ни е този качамак. Бон апетит!